Здравейте, приятели и клиенти! Днес аз, Жаклин Банчева, се намирам в квартал Витоша, в близост до автомивка Хайд парк на Симеонско шосе, в близост до околовръстен път, защото искам да представя един прекрасен апартамент на хора, които търсят апартамент 165 квадрата чиста площ, 130 квадрата тераси, 300 градуса вю, което никога наистина няма да се скрие, защото това е проблема на всички сгради, а в тази вече има Акт 16 и всичко около нея вече е построено. Заповядайте с мен, за да ви покажа за какво иде реч. Сградата е на доказан строител, Акт 16 от март месец, 2 действащи асансьора Орона, общи части, луксозни, както виждате, високи тавани. Ето го и стълбището насам, газифицирана сграда и входа към този уникален апартамент. Моля само да погледнете за каква гледка иде реч. В момента апартаментът е тип Open Space, като неговото разпределение показвам нагледно, за да придобиете представа, влизайки от тази врата. Това насам е вашия коридор. Съответно имате една спалня, втора спалня с баня и тоалетна, трета спалня със собствен дрешник с баня и тоалетна и цялото това нещо ще бъде 70 квадрата хол с кухненски бокс, с толкова много светлина и толкова приказни панорами. Ето сега ще излезем, за да ви покажа за какво става въпрос, като апартамент ще се предаде по БДС. Съответно тези перголи, за да се оголеми още повече този апартамент, до тук съответно е тон, който ще бъде махнат и почва бетона, така че още едни 36 квадрата влизат към тази площ от 165 квадрата. Вътре в площта на апартамента, като тераса ви оставя това нещо, като двете ви спални, вашата всекидневна с кухненски бокс, съответно ще гледат към Витоша планина. Ето я и нея, към копитото, една наистина брилянтна гледка. Просто ето това е апартамент, който е фен на гледките. Действително това е правилният избор. Съответно от тази страна комина, който ще бъде повдигнат естествено, за да не влизат всякакви миризми вътре при вас. И от тази страна наблюдавате съответно цяла София и цяла Стара планина. Всичкото това нещо е ваша тераса. Само единствено към вас по нотариален акт. Тя си е вътре в квадратурата на самия апартамент. Както казах, сградата е с Акт 16 от март месец 2024 година. Ето тук са ансамбъл само от затворени комплекси. Действително тишина и спокойствие. Ето ги и общите части на сградата. Долу зеленения двор. Та така, 165 квадрата с 35 квадрата тераса, която ще се вкара, става 200 квадрата апартамент. Огромни спални, огромни бани с огромен хол и една невероятна тераса с невероятна гледка. По желание предлагам и два гаража, които принадлежат към този апартамент. И така, в реклама няма да влезе, няма да го видите, но ако искате да го видите, трябва да ми се обадите, защото ключът е в мен. Тези, които мечтаят за огромни тераси, много слънце, барбекю, големи спални, голям хол и действително цена, която няма да си представите каква е, но ще ви изненадам с нещо приятно, може да ми позвоните, защото аз мога да ви го отворя по всяко време. Бъдете здрави и успешен ден на всички!